Здравейте, приятели! Днеска пак сме на най-големия терариум в България, обаче този път е в София, в музейко. Ще ви покажа къде е локацията, да дойдете да проверите. Тук показват една ивичеста гърмяща змия. Изключително дълга, тежка и голяма змия. Много готина. Показваме гюрза. Благодаря ви, искам да ви благодаря за 100 абоната. Продължаваме малко да развиваме канала. Гюрзата тук се почива. Много готина змия. Продължаваме с аргентинското черно-бяло тигу. Най-големият спаланко в света. Показвал съм ви няколко пъти. Тънкопашати смоци, но този поне е спокоен. Така, принцесо, спокойно. Тази змия, аз като бях малък, тя беше вече голяма змия, беше в изложбата. Една от най-любимите ми зми, тънкопашатия смок. Поздравя 100 ми абоната. Всеки, който е абонат, да се чувства поздравен от тази змия. Хайде да оставим да няма тормозим. Продължаваме с палестинските отровници. Знаете, на мен любимите ми зми, отровниците. Погледни към мене. Продължаваме с австралийският новокарибрежен тайпан, една от най-отровните змии в света и една от най-агресивните. Най-опасната. И една от най-опасните змии в света. Ето проклетите е най-опасна. Не. Тайпана, те са два тайпана, един е най-отровната, другия е най-опасната. И той е малко по-малко отровен на проклетите. А този трябва да е най-опасна. Да се чувствате, всички абонати да се чувствате поздравени от най-опасната змия в света. Продължаваме с друго мое любимо животно, австралийският воден дракон. Не, го отваря, моля да Не се пресняй, приятел. Това за моите абонати в YouTube. Това за моите абонати в YouTube. Специално. Специално вижте какво правя за вас, хора. Ето колко е красив. Поздрави абонатите ми. Леко, айде ще го оставим да се почива, айде. Да. Някой път. Той къде е? Той път почива, Ной. Базата е. Австралийския воден дракон, изключително любимо животно. Рато тук дойдете при мен, мога ви дам да го погалите, да се снимате с него. Жорка, как изкара пазниците, приятели? Викам как изкара? Продължаваме с друга китайска щомочениста змия. Чакайте, че се отразява лошо. Така, погледни. Погледни към мен, така, браво. Така. Той днеска беше така. Баба ти носи идея, ще го леко. По никое време. Продължаваме с аризонския отровен гущер, единствен отровен гущер в света. Може да видите отгоре отровните му жлези. Интересното при тях е, нали знаете, отровните змии са отгоре отровните ми зъби, пък при тях са отдолу. И продължаваме с официално най-отровната змия в света, континенталният тайпан. Моля да представите той малко животинче, е най-отровната змия в света.
Трябва да се обели, бе, Жоро. Трябва да се обели тук. Продължаваме с кралската кобра. Знаете, че ние сме единственият терариум в България, който показваме кралска кобра на живо. Най-дългата отровна змия в света. А така, ела да поздравиш абонатите. Харесайте клипа и ви благодаря, че ме подкрепяте. Само хвани го. Ела тук. А така. Абе, не мога да... Довели много не слагай на тия вратички. И бъдете готови. Продължаваме с черната мамба. Не дей се кри сега баш. Ела тук. На тая червената малка, къде е там? Да. Черната мамба. Знаете колко опасна тази змия? Да, зелената е много страшна. Продължаваме с един доста често срещан домашен любимец, а именно синоязичния сцинк. А така. Изкарай си езика, приятел. Ма виж как познах кога ще дойде, а? Доста често домашен любимец. Синоязичен сцинк. А така, приятел, ела тук. А така. И продължаваме с индийската кобра, но това е обиносна форма. Знаете, белите змии и белите животни се срещат само в плен. Природата, те се излюпват, те се раждат, но не могат да оцелят, защото много се виждат от хищниците и бързо приключват. Но тук при нас може да се видят. Я направим малко качулка. Знаете, само при нас може да се видят кобри, мамби, гърмящи змии. Ние сме най-големият терариум не в България, но и на Балканския полуостров, но... Така че, вижте какво ви показвам, харесайте и се абонирайте за канала. И продължаваме с една от любимците на всички, именно габонската отровница. Змията с най-дълги отровни зъби в света. Така. При 50 харесвания на клипа ще ви покажа снимка за сравнение, да видите колко са големи отровните им зъби. Имам един чифт в къщи в сравнение с една линейка. Така че абонирайте се и харесайте. При 50 харесвания ще ви покажа зъбите им за сравнение за мащаб. Да видите колко са големи. Продължаваме с килимения питони. Това са тия питони, дето най-често ги фащат в тия австралийските предавания за змии. И това са най-често срещаните питони, дето ги фащат там. Да видите на живо. Елате, ще ви покажа къде е адреса. Ще ви го напиша. Елате да разгледате. И продължаваме с една от моите любими кобри. Много добре знаете, именно сиамската кобра. Тя е плюеща кобра, но по-спокойна е тая. Но трябва да се внимава винаги. Винаги с очила се работи. Но много красива змия, не може да отречете сега. И продължаваме с една изключително моя любима змия. Кралски смок. А така. Няма да ви кам точно какъв вид е, защото
Те са цяло семейство кралски смоци, такива червени, дет мядат на отровни. Фокусирай, атака, приятел, атака. Знаете колко любима змия ме. Лятото ще може да дойдете на терариума в Бургас да се снимате с нея. Айде да няма тормозим. Влизай си сама принцесо. Така. Вижте колко е красива. И вижте колко е дълга. Някой като каже, ние мъчим животници. Те сами се влизат в клетките и сами си се гледат, ние сме ги мъчили. Нашите животни са спокойни, струват и пари. Няма къде друга да се видят. И едвам се купуват, се вкарат в България. И някой като каже, вие мъчите животните. Никой не мъчи животните. Защото трябва да се внимава с тях. Продължаваме с зелената мамба. Тя тук е малко по-се раздвижва от другата. Това на мен, знаете, ми е любимата мамба. Се взема след някоя друга година и аз една. Много са красиви. Разбира се, продължаваме с българската фауна. Тази особеница малко се изкрива. Да те видим, Я се покажи. Разбира се, имаме Пепа Пепеляната. Отровна змия в България. Ама трябва да се внимава, като не обръщате внимание, няма ви направят нищо. Ако видите някаква такава змия навънка, отдръпнете се и тя се отдръпне и няма нищо, няма никакъв проблем. И още една Пепа имаме тук. Те са различни, защото в различни части на България срещат различни окраски. Тук тази е по-тъмна, тази е по-цветна. Имате да разгледате. Имаме още тук една медянка. Те в принцип са по-кафеви такива, тази е по-сива. Тук имаме една пясъчна ефа. Как седи и наблюдава. И тук една гърмяща змия. И сега ще ви покажа малко гърмящи змии. Интересни. Царевичен смок, знаете, най-често срещнато домашни любимци. Тук продължаваме с тропическата гърмяща змия. Каскавелата. Много готина змия и тя, ама гърмяща, опасна много. И къде е с креща с малопашката трака, знаете. И за мен най-красивата гърмяща змия, именно скалната гърмяща. Тя малко се изкрива. И друга от моите любими кралски смоци. Те са цяло семейство. Подвидове, видове, хибриди има всякакви. Ако ви са интересни, може да пишете налично да ви обясня малко за кралските смоци. Благодаря ви наистина. Благодаря ви пак за 100 абоната. И малко по малко ще изградим общност. Благодаря ви наистина. Харесайте клипа, абонирайте се и последвайте в социалните ми мрежи. Още не мога да слагам в описанието, трябва да събера 1000 последователя. Но в описанието на канала има другите ми социални мрежи. В TikTok сме много качвам, в Instagram качвам, в Facebook качваме на страница.
Ако ви е интересно, абонирайте се, харесайте. Благодаря ви и всичко хубаво и лек ден, приятели. Чао! И продължаваме с изненадите. Благодаря ви наистина за 100 абоната. Малко по малко всеки човек е важен. Тук показваме такова крокодил джудже. Спокойно и игриво. По-нататък мога да ви покажа други клипове с него. Наистина ви благодаря. Продължаваме напред малко по малко и всичко хубаво, приятели, и лек ден. Благодаря ви.